И здравейте хора, аз съм Ни от БГ и днес снимам втори епизод от новата ни поредица Normal Survival. Тъй като стария World беше случайно изтрит и не успях да го върна, направих нов и да, това е новия, има спална на джунгъл, има и овце и съжалявам за това, но ще почнем от начало. Така, само да убия овцата. Не, тя всъщност не ни трябва за сега. Така. Охо, охо, майко. Тук може да се взема диня. Така. Да, ям диния. Това е много хубаво. Сега трябва да се взема. Аз мислех, че... Опа. Направих бонус чест. Поставих бонус чест като генерейтвах world. Така сега ще видим. Така. Аде. Yes. Така. Сега ще видя. Ето го и бонус честа. Ох. Така. Така. Нем кой има. Охо, тук има доста дърво. Така. Хопа, тропа, толяля. Така. Адиде. Така, аз ще поубия още две овце ми за... Така, една, две... Айде, три. Имам ябълки, сега ще ядем. Така... Охо, кокошки. Така... И да, обещавам повече няма да изтрием този world. Беше случайен проблем. В смисъл, преинсталирах си Майнкрафта, без да запазя всичките world и като гледам на синглплеер Normal Survival епизод 2, няма никакъв world и се генерейтнах и много съжалявам за това. И надявам се да нямам такъв проблем с лаунчера. Така, аз взех ли това? Да. Отивам малко и да посеча дърва, то само от бой на кокошки не става. Бой. Биене на кокошки, де. Така. Да и надявам се да ви хареса поредицата. И скоро ще очаквате епизод 3, защото това излизам в лятна вакансия и ще мога да снимам повече. Така. Аре, мрете. Бум. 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 Така. Ще си направя крафтинг тейбъл. Така, само да проверя нещо. Добре. Така, ще се направя един меч, за да убия малко кокошки.
ще си направя и една кирка, за да си изкопая някаква къщичка. О, дупка да е къщичка. Хопа, тропа. Изчакайте малко. Добре, така. Ще трябва да си направим и легло, печка, легло и всякакви разни работи. Но първо искам малко да приложа едни читерски команди, защото не искам да се загубвам айтемите. Първата е така, втората е... втората е когато се построя една хубава къщичка. Малко читърски се окаже епизода, защото е малко нечестно, когато убият да не ти падат айтемите, така че извинявам се. Но аз искам да си запазвам айтемите, затова те ще го направя. Така, мисля, че имаме достатъчно камък за... Така. Хоп. Айде, тръгваме към друго място, защото тук не ми харесва. И да, след малко слънцето залязва и трябва да си направим някъде някаква... тук някъде да си направим къщичка. Малко тъпичко е. Малко ще е тъпичко, но като за първи път дам. Така, сега, тук трябва да поставим една врата. Хоп, хоп. Така, за да не... то тук може да дойде крипър. Хоп, хоп. Значи трябва да я сваля тая врата. И чупи ми се брадвата. Така, е по-добре. И сега да почваме да копаем. Така. Така. Сега да изкопаем тези. И като за първи път това ще ни е къщичката. И да, щупих си кирката даже. Вижте кой е там крипъра. Вижте го, крипъра. Се огледам малко. Така. Ей. Аман. Сега слагаме айтемите в честа, да си направим една печка и да си опичем. Тук трябва да се направи директория към крафтинг тейбъл. Така. Хоп. Така, хоп. И тук. Сега ще изпадат милиони айтеми. Така.
Първо да изпечем мисото. Така. Хоп, хоп. Второ да си направим легло. Да се прави от това. Това. Ето. Така. Не. Хоп, хоп. Така. И си правим първото легло. Така. Заспиваме. Опа. Събудих го без да исках. Така. Храна. Да видим. Ай, вижте го, мистер Крипър Екс. Да. Да, ще го поканя къщи. Оу. Ай. Това е хубавото, че гръмна във вода. И нищо не направи. Сега ще си чекаме още пилето да се свече. Ще е готово след кратко време. И да, пилете е готово. Взимаме си чарколяците и да заминаваме. Така. Чао, само печката остава ми и крафтинг тейбъла. И отиваме на по-хубаво място за живеене. В смисъл ще си изградим къща. Ще си построим къща. Така. Чух крипър. Джам. Гръмни. Уоу. И чакайте малко. Тук съм. Кукошки. Така. Аз съм малко отдъфуя зомби през деня. Охо, крави. Кравички. Не бягай, ти си първата, айде. Умря. Айде, втората умря. Трето умря. И четвърта умря. Сега малко кошки. Така. И като изградя къщичката, мисля да свършвам епизода или още манинко. Така. Бам. Сега в момента си трупвам храна. Така. Бам. Така. Хопа. Не! Лава! What the fuck, лава? Така. Опа. Сега ще си направим това. Каменна брадва. Защото ще ни трябва дърва. Това е ясно. Така.
Опа, аз щях да падна в този миничко, така да се каже. И да, ще живея област тук някъде. В областта тук някъде. Така. Хоп. Така. Хопа. Така. Опа. Така, дали толкова... дали толкова дърво ще не стигне? Не. Още е дърво. Така. Толкова... Айде още един стак да стане, че да направим една къщичка. Само да погледна нещичко. Добре. Хайде де. Така, стига толкова. Айде де. Да, ето тук ще направим къщичката. Така. Вижте какъв бък. Невидим блок. Така. Съм взема брадвата. Оф. Имам проблеми с гласа, така. За което пак съжалявам. Така. Така. Така, сега ще направим таванчето. Хоп. Така. Хоп, хоп. Така.
правя крупни грешки сега. Така, тук ще направим така. Това малко беше истерическо. Ако го чухте този писък, това е от телевизора. Хоп. Така. Хоп, хоп, хоп. Така. Така. Така, сега ще направим печка. Така. Хоп. Охо, прасенцето ме гледа. Така. Така. Ще сложим един чест тук. И ще приберем айтемите. Леглото ще го оставим. Така. В смисъл, ако аз мога ли да поставя тук леглото някъде? Не. Ето тук ще ми е спалнята. Така. Така. И да изпечем говеждите пържоли. Кравишките, де. Сега кожа къде имах аз? Ето. Така. Вече си имам шлем. Кожено шлемче. Така. Искам просто да пробвам нещо. Чакайте. Спам point. Така. Просто пробвам нещо. Да, добре. Така. Така. Сега да отидем да поубием малко мобове. Следващия епизод мислям... защо не мога да удрям прасето? Баси хака. Хак. Гледайте го, не мога да го удрям. Сега мога.
Сигурно е бил глича заради вратата. Така. Хоп. Ха. Ха. Аде спри са. Перфектно. Така. Ауч. И да, тук има по-хубави дървета. Добре, така. Отиваме до нашата къща. И какво, като за първа път, ето това е нашата постоянна къща. Така. И това беше от мен, хора. Ако ви е харесал епизода, ви е харесал, ако искате да ме следите за други епизоди от тази поредица, subscribe давайте и това беше от мен. Очаквайте следващия епизод след няколко дни и това беше от мен. Чао!